Здравейте на всички! Казвам се Надежда и се занимавам с интериорно проектиране и декорация. Искам да кажа няколко думи за интериорното проектиране като услуга, която е част от услугата интериорен дизайн. Тъй като в България много хора смятат, че интериорният дизайн е много скъпа услуга, и тя всъщност не е толкова скъпа услуга, просто заплащането в България е много ниско и хората все още не могат да си позволят масово да използват тази услуга. Интериорното проектиране е част от тази услуга и е много по-бюджетен вариант, за да може да си представите бъдещото ви жилище, независимо дали е ново закупено или искате да го реновирате, да изглежда по-добре, да бъде по-функционално за вас и за вашето семейство. Интериорното проектиране и визуализация могат да ви помогнат много, за да видите как би изглеждало вашето жилище, да подредите пространството по възможно най-добрия начин за вас и за вашето семейство и това да ви спести всъщност много нерви и много пари, тъй като нерядко се случва да закупим мебели, които в последствие се оказва, че не пасват на нашето пространство, че не са функционални, че дори чисто пространствено нямаме достатъчно място за тях. И се оказва, че може би сме закупили нещо, което де-факто не ни върши никаква работа и сме пръснали пари на вятъра. Така че призовавам хората с това видео да обмислят малко тази инвестиция, която правят в ново жилище или в съществуващо жилище, която не е никак евтина. Знаете, мебелите и обзавеждането в България са скъпи. Едно цялостно обзавеждане на жилище излиза доста така масивна сума, която не е за подценяване и ние не можем да си позволим всяка година да правим ремонт или всяка година да сменяме мебелите. Затова е хубаво да постъпим умно, да вложим пари предварително в проектиране и плануване на това, което ще правим, за да не се окаже после, че всъщност сме сгрешили и сме се оказали в безизходица с едни похарчени пари неправилно. Много е важно да обмислим нещата, които правим предварително за жилището ни, то да бъде функционално за членовете на семейството, да бъде подредено, да бъде изчистено, добре поддържано. Колкото по-добре е подредено едно жилище, то се поддържа по-лесно и съответно улеснява начина ни на живот. Така че в следващите видеа ще засегнем и други теми, които са свързани с проектиране, декорация и обзавеждане на жилище. Така че се надявам да съм била полезна за вас. Чао!